Не знам защо, но си мисля, че открих перфектният монитор за гейминг, който впечатлява с характеристики, цветове, детайл, но и е на много сносна цена. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес ще разгледаме един много интересен монитор от LG, който е направен специално за геймъри, но може да се използва и за много други цели. Става въпрос за Ultra Gear 27 GN800 и от името му сигурно разбрахте, че 27 инч. Винаги някъде в дългата поредица от цифри и букви е закодиран размера на екрана. Точно в този момент искам да попитам всички вас. Вие с какъв монитор разполагате? Пишете ми долу в коментарите каква му е резолюцията и опресняването най-вече, пък ако искате марката и модела. Нека започнем от там. Аз вече втора година използвам извити 27, които са 144 Hz, но са Full HD. Страхотни монитори. Просто няма две мнения. Но някак си вече ми се иска малко повече детайл. Особено като седна на тях, след като съм работил цял ден на 5K монитора на Mac-а, всичко тук ми се вижда леко размазано. Затова ми се искаше да пробвам нещо на 1440p или казано просто 2K, пък Итариусът постоянно ми повтаря, че има огромна разлика, пък и ще стана по-добър на Fortnite. Ето че и това време дойде, благодарение на LG. Да започнем от външният вид. Мониторът е флат, т.е. не е извит. Положен е на агресивно геймърска триъгълна стойка, която има грабващи окото червени елементи. Тилта, или казано на български, наклона, варира от минус 5 до 15 градуса. Но ако това не ви е достатъчно, винаги може да си го закачите на собствена стойка. Рамките около панела са ултра тънки, както сами може да видите, а покритието му е матово, за да няма отблясъци. Но не се притеснявайте, не замазва картината. Може да го гледате дори под 178 градусов ъгъл. Да погледнем обаче и задната страна. Имаме един DisplayPort версия 1.4, 2 HDMI версия 2.0, жак за слушалки и USB Type-A версия 3.0. Сега ще ви кажа нещо много важно, ако така случайно и съвсем спонтанно решите да си го вземете веднага, и то е, че пълната резолюция с 144 Hz опресняване и 10 битовия цвят идват единствено през DisplayPort. Ако си го включите през HDMI, ще имате същата резолюция опресняване, но 8 битовия цвят. Аз така или иначе винаги ви препоръчвам да си връзвате мониторите през DisplayPort. Нека обаче вече да преминем към дисплея, защото той вероятно е нещото, заради което ще си купите монитор все пак. Както вече споменах, тук имаме 27 инча IPS панел с резолюция от 2560 на 1440p или 2K, 144 Hz опресняване и 1 милисекунда време за реакция. Мониторът, освен че поддържа FreeSync за хората, които са с AMD видеокарта, може да поддържа и G-Sync технологията на Nvidia, ако случайно използвате пък тяхна карта. Производителя казва 99% sRGB покритие, но всъщност той поддържа широка цветова гама и трябва да ви кажа, че наистина цветовете с този детайл са направо убийствено добри. Смисъл, малко по-наситени ми се виждат от реалните, но пък за игрите нали това търсим? Да има хубав контраст, за да виждаме противника, който трябва да застреляме отдалеч. Естествено, може да си го донастройвате според вашите вкусове и визуални изисквания, но и дефалта си е топ. Осветеността е 350 нита, което дори и за през деня е добре. Контрастът е около 900 към 1, което е по-малко от VA мониторите. Както знаете, те са 3000 към 1. При тях черното си е наистина черно. Тук е леко така сивеещо, но отново искам да напомня, че това е IPS панел. Плюсове и минуси има, както всяко едно нещо в света. Освен резолюцията и херците на опресняване, при по-къмпетитив гейминга, времето за реакция също е ключово.
Тук се използва новото поколение BOE панели и това е причината да се определи като изключително бърз. При този модел на LG имаме 1 милисекунда на motion picture-а и 1 милисекунда смяна на цветовете. И в двата случая матрицата е екстремно бърза и е подходяща дори за най-напредналите геймери, които искат да се обграждат с топ техника и да разчитат единствено на скиловете си за дадена игра. Input lag-а е 4 милисекунди, което също е изключително добре. Ако говорим за производителност и технически характеристики, мониторът наистина кърти. В смисъл, друго определение просто нямам. Аз го тествах с игрите, които имам на компютъра и трябва да ви кажа, че забавлях доста. Наистина си се усеща разликата от 1080p към 2K. Опресняването си е същото. 144 Hz и да ви кажа, аз ограничих всички игри, които играх до 144 FPS, защото просто няма смисъл да товаря системата за излишни FPS-и, които така или иначе няма да видя. Цветовете са си наистина много наситени и всичко върви като на масло. Сега разбира се идва и момента, че машината ви трябва да е достатъчно стабилна, за да се насладите на пълните 144 Hz при 2K резолюция. При мен нещата на моето картофче е тука бяха окей, но имайте предвид, че винаги може леко да смъкнете графиките. Друго нещо, което трябва да се отчете е 10-битовия цвят. При гейминга това естествено е предимство, но ако през другото време се занимавате с фото или видеообработка на монитора, то това ще ви дойде като бонус. Знаете, че на цялата тази станция или бюро аз играя на игри на Windows-а, докато Митко обработва видеята на Mac-а. Затова от една страна са ни нужни геймърски и бързи монитори от към херци, а от друга такива, които са акуратни от към цветовете, за да може да ви поднасяме на вас максимално качество. Мисля, че и в двете категории този монитор се справя перфектно и ще е много подходящ за различни типове съдържание. Това LG е при мен от 2 седмици и го разнасям из офиса, като буквално го включвам навсякъде където сядам, за да мога да го тествам максимално добре и да мога да направя това ревю максимално коректно и вие да си прецените дали ще ви върши работа, ако случайно решите да си го вземете. На мен лично това мониторче ми хареса доста, да ви кажа честно, и чак се изненадвам, че не ме подразни с нищо, че да искам да го пакетирам и да го връщам обратно в кутията. И така стигаме до 3 хубави и 3 лоши черти за продукта, който разглеждам. От добрата страна веднагически слагам на първо място резолюцията и 144 Hz-овото опресняване. На второ място слагам цветовете, които са по-реални, или да го кажа по друг начин, не натрапчиво наситени, като някои други брандове. А на трето, на мен лично ми хареса, че не е извит, ами е плосък. Някак си все още си падам по такъв тип монитори. От негативната страна на първо място слагам стойката, която стърчи доста пред монитора. Не знам дали от този ъгъл се вижда, но тя е издадена някъде с ето толкова, което не е много удобно. На второ място е липсата на USB Type-C, който да поддържа input на картина. В смисъл, маковете, с които работим, и Mini-то, и нормалния iMac, поддържат картина чрез USB-C. Да, Mini-то има и HDMI, но... Абе, USB-C е по-готино. За трето място наистина не мога да сета сега, но ако вие случайно сте забелязали нещо, което да ви подразни от този монитор, може да го кажете долу в коментарите. Всъщност, когато вече обработвах видеото, се усетих, че има още нещо, което леко ме подразни, и това е, че самият монитор не може да се вдига или сваля вертикално. Така че, ето ви и третата черта. Та, това е, приятели. За 700 лева си взимате един наистина добър монитор за парите си. Ако си търсите нещо такова, аз лично не бих се колебал. Ако видеото ви е харесало, дайте му по един палец нагоре. Пък ако искате още подобен контент, може да се абонирате за този канал, много лесно е от тук горе и цъкнете тая камбанка, за да може да ви известява, когато качим нещо ново. Пък да кажем, че имате още свободно време и ви се гледа някой друго ревю, може да цъкнете ето тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!